Кои са те? Сериозни хора. Може да кажат, че са федерални и да те заблудят. Така ли? Как? Чрез дезинформация ще ти кажат, че съм душевно нестабилен, параноичен, жесток и опасен и ще звучат убедително. Вече съм убедена. Има няколко думи, за които да слушаш. Успокоителни думи като стабилизиран, сигурен, безопасен и особено ако ги повтарят. Да? Значи ще те убият. Боже. Или ще те скрият някъде за много дълго време. Добре. Ако кажат, че си в безопасност Това означава, че ще ме убият. и не се качваш. В коли. Никакви коли. Добре. Просто бягай. Бягам. Бягаш. Бягам. Ако те питат за мен, Не те познавам.